Това е Bedwars, един от най-играните гейм модове в Minecraft. В днешното видео аз и един бобър се опитахме да спечелим игра на него. Изгледайте видеото до края, защото се получи много интересно и забавно. Приятно гледане! Сега почваме играта Bedwars Minecraft. Изчакваме. Ще събера малко голд, за да си направим. Дарете по един лайк и надявам се клипа ви хареса. А не, чакай, първо ще направя. Знам, че много лаг. В IPCL не е добре да играем, но... Нали то... Къде друга да играем качествен Bedwars? Да, то тук е най-добре. Walk си ли? Правим един бърз дефенс. Штоинк, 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 штоинк. Тъй. Ние не сме прота. Ние сме даже умни. Какво е този Bad Defense? Моят Bad Defense не си ли чувал? Моят Bad Defense е много хубав. Ти тук ще каза, че съм умен с този Bad Defense. Да. Очаквайте напред такъв Bad Defense да ми прави. Събера малко диаманти да се апгрейднем нещата, защото... Аз апгрейднах всяко вече. А за меча колко струваше? 5 минути. Еми аз ще седя тук като пол. Бързо трябва да купаем от TNT. Добре, аз имам в честа 4 голд, ще вземем. Да, вече аз TNT към него. Хора, скоро мисля да си купувам нов микрофон HyperX Soulcast, да мога да се чувам. Защото този микрофон на слушалките не се чувах като хората. Не е зле, ама не е добре. Има едно такова обучение и е ужасно. И ми трябва нов и да се чувам. Само убих са. Имаш някакви айтами? Никой имах. Имах ножици. Еми. Блокчета. Така. Вземем си. Трябва ми 2 голд. Така. Добре, направих някакви мечови готини. Аз имам TNT, ай. Я да лайна си. Ма че летиш ли, бе? За какво ми е TNT? Да щупям. Аз по принцип така правя. Аз едното гърмище, аз другото летя. Добре, айди, че... ще можеш да излетиш, защото тук е висок пинга. Се опитам. Джароди му умря. То хубаво, ма аз как да дойда? Си сам. Направи ги да учи, бе! Убили ги, бе! Да, ще удя! направи ги да учи. Коньо! Идвам, ей сега. Идвам. Ама той не им се щупи, бързо, двама са. Това ендстоуна не им се щупи, две веднага. Идвам. Имам 19 голд. Аз одеве ги убил, бе, брат. Мале. Трябва ни кирка. Далече. Купувай кирка. Мазна, батьо. Бой! Бой на половин сърце съм, не ми се умира. Бягай. Апълка. То бяга някъде да се бяга там. Горе. Горе ми скача къде. Ето го. Умирай. Мале. Ето още един зелен. Бягай от тук. Какъв си? Какъв беше този, бе? Една на апълка. Я дай, че съм на... да. Купувам още луцените да ги ръшкам зелените. Аре, аз тя там. Само да ни наръчнат нас. Живи и здрави. Живи и здрави, прави кораве. Чупят пътя. Ама шакай ма. Точно сме. Бутна мама, той умря. Ще изчакам. Аз нямах нищо важно от мене. Да, чакай да си купа някои неща, че да. Ще е хубаво да си вземем и фарболови, ако нещо стане. Положението е мишмаш. Туркменистан. Ау. Какво става? Ау.
Беги, Кой е интересно? беги, батьо, беги. Бягай, бягай! Гонита! Идвам, Умрях. Имах много Как? неща. идвам да. Ама има голям шанс, че ще дойдат да те сбият от всякъде. Кенче резиденцията тук е много яко е. Ама аз не мога те да правя. Аз трябва да ползвам лунар кляне да мога да имам. Ама аз съм нормалния Майнкрафт. Да му имам таймер на тим, да виждам какво ще дадем. Да. Айде, Джарони, моля, елате ни тук. Абе, ти видео малко сме без текшар, пак е рисувано. Не, аз съм текчър пак, ама... Чакай, ще летя аз. Качвам се високо да летя. Той ще лети. Литвай. Чакай, да платформа. Тъната. О, Ама те летя. са с дърво. За тебе! Ни го бе! Обута го, бе! Убили го. Не, бил го и само единия. Абе, ние сме бакти. Трябва ме брадва с този пък. Това път брадва ли ни трябва? Купих брадварска брадва. Единия път кирка, другия път брадва. Ми давай ни тук направо цяло. После какво ще ни трябва? Лопата. Нали? Мутика да Някой- посадим. Мутика, да. Ще трябва да Оф, чупим. making netherite мутика. Едва и пак да ги Знаеш, че речем. има тежък и якъв чипман за да изхабиш една netherite мутика. Wait, А, wait. Да сбият към Ей, магаренци. Щупен блокче под краката. Маля, Добре, това аз ми не стана положение. Абе, брат, Купи едно Абе. тенце да хвърлиш да се щупи. Купи тенце. нямам голод. Ама да събери там. Чакам да се появи. Да, знаеш, някакви имат вода на леглата. Кофе. Ти, нали? Ама то с нещо много ми се прави, май. Ма изчакай, ма де. Отиде ми щупи под краката и ма изсипа. Да не се случи също с тебе. А тя не ти джъмпа, буквално аз отивам зад гърба Ама му, не бе. да ти джъмпваш. Абе, брат, нещо ми лети на екрана, бе. Муха, Някакъв... Нещо малко боболечка. поболечка. Абе, то щупи, бе. Трябва Ей, да отивам тук, си джъмп. пътищата. Трябва Мятай ти отгоре, да мятай джъмпвам. отгоре. Чакай, по-нагоре ще отида. Да не ме бутне. Ще му метна TNT на беда. Идва. Мятай му на беда. Оп! Върху вас е. Единия го убих. Щупих беда. Браво! Ема виж това. путнама. Добре, аз просто го ръшкам. Изнасяте от базата тец. Да се изнася, ти ще ги убият някой ден. Пича са фул бокса. What bro is doing? Един е фръкнал. Аз постоя в базата малко да апгрейдна. Вземи таковато. Диаманти, че има много. Добре, ще ги гепам. Имам 6 стака айран. Ще ни трябва за инстолното с айран. Имам 6 стака айран, убирам който имат от базата. Колко прибирам- диаманти? 3 диаманта имаше. Ей, сега ще са спални четвърти. И сменям един, самоубивам се. Прибрах всичко в ендър честа. Добре, ако накупи енстоун и го наспами като бригада нов дом. Колко много ендстоун да купа. Колкото мислиш, че е достатъчно. Ей, си Ягброн. С 4 диаманта купувам меч. Не, имаме го. Броня. Броня. Текшан 2. Имам 2 стака ендстоун. Прей там. Няма да си стана. Ще спами енстоун да билди с него. Нали? Аз мисля, Дай ме еран. Къде да старам? Вече стак, че Си- той върши. Накупя нещинца. Купувам един фаербол. Брат, тя няма знаят къде ми е леглото. Такова ще ми трябва.
Вече ми бъгна мозъка. Инструменти. Къде не е леглото? Да не са не го щупили, бе. Ние имаме ли легло, бе? Имаме Нямаме някъде. легло, бе. Имаме, бе, защото се не тикче. Е някъде заровено. И аз не Гръмнах знам. фаербол, бе. Къде, бе? Тук в базата. И косно, бе. Нищо, то тук не се чупят нещата. Трябва да си купиш броня. Ма каква броня е? Ченичка. Армур. Бато... Трябва броня. Ай, ние се напомпахме, бе. Чакай, аз даже ще си взема да имам златна ябълка. Никой не му е наспре, освен ако не са хакери. Най-хубаво вземе работи, че ще са фул даймънтки. Добре. Остеми ги. Аз отивам при ония бобър. То с моя диамантена броня, сигурно и диамантен меч. Аз ще ги събирам и като съберем долара, се приберем базата. Колко струва един армор? 6 ли? Отивам да видя. Не отивай. Бързи, бързи. Diamond 6 и меча е 4. Ми събера 12 за двамата по един сет. Добре. Само че ела да ма пазиш, ако може. Окей, идвам. Абе, тя... Белите... Идвай в базата, е какво стоиш там, бе. Ма... Белите и сините са диамантки. Не сега не се направим. Give me diamonds. Diamond. Чакай, че то Сайран... Аз пак Diamond е мрат. То Сайран ми се предзя тук на диаманти, викам генератора диаманти, почна да пуска. Едно скриншотче, ще което я Ironforge ето го купи. За той генератор. Аз взех 3 диаманта. Колко струва за меча да апгрейдна? Меча не може да се апгрейда повече. А бронята? Но 8 да е Forge апгрейдим. Форджа, колко струва за Форджа? 4. А то какво даваше то Фордж? Повече неща. Генератора, ресурси повече. Добре, аз И на, идвам сега. и на третия тая дава емералди вече. Генератора. Трети тайр. Golden Forge. А на четвъртия... Направо. Викам да решим ли някой? Чай събера, дай ми го да си купа меч. Няма. Ще си купа един Iron меч, тогава ги избивам всичките до един. Виж. Къв си ти, бе? Приятели, Къв си ви, бе? Френдове. Отиваме... дели ти да ръшкат. Много знаят да ръшкат. Не дей ги ръшка, ще бутнат. Една баля. Дай тайна. Дай. Дай. Гледай. То направо те. What the Не fuck? знаем пак. Не знаем как се играе тая. Той защо напомни да си че нямаше хора. Не, той буквално тръгна си че нямаше хора. Дай да ходим да се бием. Ма взема да набутна докато се Ще набутне. Гледай. Те са тук. Те тримата паднаха. Там ли го има ли, бе? Не. Не, тук са били тия, как да няма. Има ли, бе? Не, няма, бе. Те били. Какво правиш, бе? Розовия, гледай го къде стои. Къде е този, бе? Там, бе. Не, бага. Къде са синици? Ма те са водни. И водата, ако ще я правим? Свој едно блокче горе, дай, че се метнеш. Не, бе, ела да се нафарим бялата парбада. Да си купи неща. Гледай какво става в генератора. Майко! Купи един лот. Нике, Аз ела. отивам за емералди. Идва някой. Ей, ти много идваш, бе. Хелпи. Къде си? Тука. Идва и базата. Моля, бе, не ме бутайте. Ти много идваш. Бой.
Идва ли другия? Не го знам, идвам при вас. Сбил го. Били го. Другия май не иска да ме докосва. Искаш малко еранки? Но, да, ще купа фарболки. Дай ми, дай ми. Аз в фаербол съм много добър. Но фаербол не трябва сега. Та е мазна. Ма този манибачка тук е. Абе, спря този вод. Спри го този вод, бе. Панар. Дай, бързо. Давай. Оня тапанар. Носиш ли понт по пич? Да. Абе, как? Да горе стоим. Коста тук е. Какво стана с пътя? Бързо. Свързваме ги двата. Горе. Въз. Въз. Спонж Боб. Възвам. Дъната. Давай. Новият. Какво? Как? Как? И защо? Оня другия. Ма то се хвори HP, умирай, бе. Как да го фаним, бе? Сбивай са, бе, Бояне, какво правиш, бе? Мазна, батьо. Какво стана, Фарид? Хайде.